Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването от студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а в студиото е господин Валерий Симеонов, заместник председател на Народното събрание, председател на политическа партия на Солен за спасение на България. Здравейте, господин Симеонов! Здравейте! Започваме веднага по темата с новината, която изненада всички. Коалиция, патриотична коалиция, воля и НФСБ. Как и защо се стигна до нея? Ами стигна се, естествено, това е всъщност в... края на Едни дълги така отношения, които са продължили близо две години с а, партия Воля в Народното събрание. Ние сме имали не разговори с тях. Като казвам, ние ням, нямам предвид само не в себе. също и от две меро са водили разговори за подкрепа по различни законопроекти. Получавали сме подкрепа. Ние също сме ги подкрепили по различни законопроекти. С други думи, а, ние имаме установен един такъв а, нормален диалог. И даже сме коментирали съвместно явяване и сме подготвяли съвместно явяване, на нефсебе, ВМРО и Воля. Заедно с ВМРО. Да, заедно с ВМРО. Така е. И можеше да се стигне до такав, такъв вид коалиция, тъй като естественото обединение на патриотичните сили, според нас, трябваше да се започне от парламента. Съвсем нормално е. И след това да привлечем такива партии или организации, които имат патриотична платформа извън парламента. А, Всичко вървеше в този дух, така на разбирателство, на съдействие, по, пак повтарям, по законодателната дейност, до момента, в който на 4 февруари колегите от ВМРО обявиха, че ще се явяват сами на избори. Това е нас не изненада, аз го казах не веднъж. Също лично аз бях изненадан. Тази информация лично господин Каракачанов ми е сервира в четвъртък вечерта. След като до предния ден ме убеждаваше, че няма никакъв проблем, ще се явяваме заедно. Така че след четвърти, когато ВМРО реши да търси място под слънцето само за себе си, в което не могат да ги опрекнат, тя са с друга партия, така са решили, така са поступили, но ние бяхме поставени в една ситуация, в която трябваше да решим по какъв начин ще се явяваме на избори, самостоятелно или в коалиция. Веднага влязахме във връзка с Воля, с Марешки, Чия беше инициативата? Направихме няколко разговора, моля. Чия Аз беше инициативата? Инициативата върви сигурно година и половина. Ние се говорим за евентуално съвместно явяване. Така че, когато а, нали, излезе информацията, се чухме с него и решихме да направим среща. Видяхме се буквално втория ден след това и обсъдихме едно съвместно явяване, което обсъждане, всъщност, представляваше сравняване на програмите на първо място, така както направихме и с ВМРО на времето, така както и с другите. И съвсем по естествен път установихме, че ние нямаме големи разминавания, ние се го знаехме от преди това. И решихме, че можем да направим една широка, така да се каже, патриотична платформа, защото при самостоятелното явяване на ВМРО нито е сигурно, че, е че Вемеро ще влезе, нито е сигурно, че не се беше влезе, поне доколкото може да се вярва на социологията, но колкото и да е, когато всички социолозите показват ни такива нестабилни резултати, редно беше да не оставяме патриотичната част на българския народ без представителство в парламента. И за това се стиснахме ръцете с господин Маришки, ето на кадрите се вижда, и съответно подписахме коалиционно споразумение преди два дена и днес идвам директно от Народното събрание, където от Централната избирателна комисия, където внесахме необходимите подписи за регистрация на коалиция. И регистрирахме коалицията в Централната избирателна комисия. Днес коалицията вече е регистрирана. Вече е факт. Записана е в регистрите и ще участваме в изборите. Това означава ли, че вече не можете да търсите разширяване на, на коалицията? напротив. Точно обратното. Ние, ме... Ние сме се договорили с господин Марешки. В случай на желание за присъединяване от други партии. Ние сме отворили формата. Във всеки един момент може да ги добавим. Но не се ли регистрирате с това определено? Патриотична коалиция воля и ФСБ? Точно така. Значи, това са големите партии, които формират коалицията. И към настоящия момент към тая коалиция са присъединени още три партии. Две социал-демократически и една християн-демократическа партия. Те фигурират в заявлението и по същата схема могат да бъдат добавени и други партии като наименованието ще остане такова, каквото го знаете. Патриотична коалиция, воля и не в себе. А... Така че създаваме една патриотична платформа, все пак в следващия парламент от трибуната да може да бъдат обявени, обявено, че има и патриоти, наличи. патриотична платформа. А... Нека да направим уточнение, все пак. А... Разширяване, евентуално с кого споменахте, социал-демократически, те са обикновено център-ляво. Uh, християн демократите са център дясно. Yeah, не са много център ляво, значи не... един Хризов, например, не е много център ляво. Да, той е, То е център дясно. По-скоро център дясно so, е. от да. основателите на СДС. Да не uh, правим но... такива формули. Да, да не ги определяме ние. Да. Uh, други контакти сега често ви питат примерно за код на Петър Москов. Да, вчера съм имал разговор с, госп... с господин Москов. Другата седмица ще получим техния отговор. А, нека да изшепим още един въпрос, защото това естествено изниква, когато се чу за такава коалиция. В този парламент, преди година и половина-две, получихте доста а, остри атаки от страна, господин Марешки. А, какво стана сега? Изгладихте ли ги тези противоречия? Не мога да ви кажа, каза го днеска и пред всички медии. Даже за мене беше изненада, че а, няколко телевизии изкараха, че, че, сме имали конфликт от, а, в Народното събрание на трибуната. Е, Имаше остри реплики, факт е, да. Бях ги забравил. Просто ги бях забравил. След като излязаха тези а, така доброжелателни репортажи, ако мога така да си изразя в кавички, аз седнах и се направих труда да, да видя за 4 години какви конфликти сме имали с воля или с марешки. Ние конфликти с воля се оказа, че сме нямали никакви. Напротив, много законопроекти техни сме подкрепили, а те са подкрепили още повече наши законопроекти. Имали сме лични конфликти, пак повтарям, при е, определено обсъждане в Народното събрание два пъти. За четири години два пъти. Само два пъти. Първият случай беше при обсъждане на изборния кодекс, където естествено там имаше малко повече емоции. Е, той си позволи така някои думи. Аз му върнах обратно така една крилата мисъл за устата на човека и така нататък. И госпот, е, помним, помним, да. Какво дава и какво не дава. И всъщност с това се приключи този кратък сбъсък. Пак повтарям, той беше по конкретни текстове на кон, конкретен текст на изборния кодекс. Втория случай на противопоставяне на господин Марешки беше едностранен от негова страна. Беше по повод на искането на така наречената политическа улична група за натиск, наречена майки на деца с увреждания, когато те поискаха оставката ми като заместник председател на Народното събрание. Той тогава изрази мнение, че ги подкрепя, но все пак аз не мога да му държа сметка, да го държа, така, да, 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 да. Да му търся отговорно за това, защото знаете, че когато а, всички телевизии говорят едно и също и фактически създават едно впечатление в обществото, нормално е повечето хора да повярват, че това, което казват големите медии е истина. Знаете, че аз бях а, така, обект на едни, една много масирана медийна атака което изопашаваше, показваше превратно това, което казах и аз от което не се отказвам, защото това е едно към едно истина, но беше редактирано, представено на обществото, че този човек, този злодей Валери Симеонов, едва ли не иска да унищожи всички недъгави деца и техните родители. Бях представен нали, с този омразен образ на едва ли не човек-омразец. Трудно човек може да, да отговаря на такива нападки, когато срещу тебе е цялата медия на империя, на държавата. И в крайна сметка, в случая, Марешки беше се подвел по това. Това са двата случая, единствените два случая на конфликт. Но това не е важното. Важно е друго. Важно е, че сме имали съвместна работа. Важно е, че сме имали подкрепа на законопроекти. Важно, Дайте че... примери. Ето последния, последния случай на... Подкрепа на законопроект беше, когато те внесаха закона за електронните, за електронните цигари, забраната за електронните цигари. Ние ги подкрепихме. Преди това те подкрепиха нашия закон за за забраната на употреба на имфията до 18 години. Имаме, всички наши законопроекти са подкрепени от тях, които са свързани с, например, промените в наказател, наказателния кодекс на НПК, процесуалния кодекс, свързани с. Uh, с, uh, вече, с давността, с ограничение давността на задълженията до 10 години. За картелите, uh, особено с горевата страна да, е. и същия. Да, с картелите на горевата, е. ние сме абсолютно на една позиция, защото знаете, че марешки води неговата битка така, с, с, с картелите на горевата, сваляйки, цените на горевата. Ние пък водим, за да запазим малките бензостаци и малките търговци на горева. И успешно, слава Богу успяхме да ги спасим. Ние си водихме, знаете, нашите битки за спасяване на бранша на собствениците на, на казани за дистилация на, на алкохол, на производство на ракия. Ние си водихме нашите битки за спасяване плот и мляко, за спасяването на туристическа бранша. Във всички тези наши инициативи сме били подкрепени от воля. Така че това е по-важното. Вижте какво. И аз, и Марешки сме достатъчно зрели хора и достатъчно отговорни хора, за да можем да преодолеем своето его. Своят егоизъм да преодолем и с партийния си егоизъм, и в името на една обединена сила, патриотична сила, да се си подадем ръце. И, и... да подадем ръка и на всички, които желаят да се присъединят към нас. И двамата идвате от бизнеса в политиката, дойдохте от бизнеса в политиката и то след като десетилетия наред изграждахте собствен бизнес много упорито. Това какво би трябвало да означава за общата ви програма. Това означава прагматизъм. Това означава, че ще видите само конкретни задачи, които си поставяме. Ще видите, както в програмата на Националния фронт за спасение на България, ще направим ограда, ще спрем участието на ДПС в властта, ще ги изместим от място на трети балансор, ще помагаме на малките и средни предприятия, ще се борим срещу картелите и срещу монополите. Ще, ще установяваме връзка с българите в чужбина, ще скъсяваме те мостови разстояния. Доходите остават ли до приоритет? Да, доходите, това са пенсиите. Това ще видите. Това, което а, имаме в, в програмата Националния фронт за спасение на България, то е направено точно от хора, които се занимават с бизнес. Нямам предвид само себе си. Там участва и един Петър Петров, там участваха и колеги, които имат участие в различен бизнес, просто се личи, когато вземеш една програма, кой е писал. Дали са е писали някакви професори или някакви дървени политически философи или е писана от хора прагматици. Това, което а, ни обединява е това, че в бизнеса не може да си позволиш много приказки и малко действия, защото просто губиш нали, в конкурентната борба. Така че а, ние с а, Марешки в общини се разбира, разбрахме се много бързо и сме се разбирали много бързо. И так... Ясно, това ще стане, ще стане. Това няма да стане, няма да стане. Аз винаги съм апелирал и от това студио, че в политиката трябва да има по-широко присъствие на инициативни българи, които се трудят и създават собствен поминък, създават поминък на други семейства, осигуряват хляб, така да се каже, а, на, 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 на свои сънародници, защото тези хора, имат прагматичния поглед, не само върху собствения си бизнес, то се изгражда и един такъв прагматизъм и в политиката. За съжаление, в Народното събрание има много малко бизнесмени и прекалено много потомствени, бих казал, политици. Хора, които завършвайки висшето се образование или средното се образование, директно са влезе в политиката. И с такива хора много трудно се общува. Те не те разбират. А, Те не могат ли... да разберат, че в основата на всяка държава е економиката. Економиката е пак економиката. Трудно могат да го разберат. Те не разбират по какъв начин, с а, облегчаване на условията за нормален, на нормална търговска дейност в България, не могат да разберат, че всъщност това е бъдещето на просперитета. И може би за това сме на последно място в Европейския съюз по приходи, просто защото България някакси не обръща внимание на тези малки и средни фирми, които осигуряват 75% от работните места в страната. Ние с това ще се занимаваме и това е доброто, че двамата идваме от бизнеса. А как реагираха членовете и симпатизантите на НФСБ? Много, много позитивно. Аз мога да говоря за симпатизантите на НФСБ. За НФСБ говорим, да. Да. Позитивно ние от всякъде получаваме поздравления. На GSM-а се получаваме и съобщения, и обаждания, с които нашите структури приветстват това обединение с оглед на перспективата, която дава това, тази коалиция. Перспективата е а, задължително участие в 45-то Народно събрание. А, само отворихте приказката. И как се виждате в 45-то Народно събрание? Част от управляващите, подкрепящи управлението не или опозиция? Не мога, да, не мога да отговоря на такъв въпрос, защото той ще ме ангажира след това да се обяснявам тук в това студио, когато ме поканете значи човек не може да, да прогнозира бъдещето, не му е дадено да бъде гадател, поне на мен, не ми ме е дадено, нямаме тази дарба. Всичко зависи следващото народно събрание от какви политически сили ще се състои и как може, може да се сформира мнозинство. Ние, например, много добре знаете и вие, и нашите зрители, че не бяхме а, симпатизанти на ГЕРБ. Никак, да. Преди, преди 17-та година, преди да формираме коалиционното правителство. Ние сме ги критикували по много направления, по много точки. Знаете това. Както и лично министър председателя. Но през май 17-та година, когато се формира Народното събрание, се видя, че друга форма на мнозинство няма как да се образува, освен между герпи, обединени патриоти. Тези две политически сили даваха едно мнозинство, което беше крехко, но все пак беше над 120 човека. Тогава бяхме 120 трима-четирима, нещо такова. Така че понякога живота ни поднася едни задачи, които имат само едно решение. Вариант ние да се обединим с БСП, с ДПС няма никакъв и нямаше. Петата сила, сила беше воля, но тя присъстваше с 13 човека, мисля, че са. Така че единствената възможна коалиция можеше да бъде с ГЕРБ. И тогава въпреки, че ние много сме критикували ГЕРБ, бяхме поставени пред дилемата дали да хвърлим държавата в поредица от избори с предвидим резултат, защото резултата, ако, ако не бяхме направили коалиция с ГЕРБ, пак трябваше да има избори. Още 40, 50 или 60 милиона трябваше държавата да хвърли. Щеше ще да има служебно правителство след служебно правителство. Един, една нестабилност, един хаос от който нямаше да има полза България. А от друга страна, ние приложихме по-добрия вариант да седнем на масата на преговорите с ГЕР, да поставим нашите условия, въпреки, пак повтарям, че сме се карали и сме се разминавали, но поставихме нашите условия, отстояхме ги на масата на преговорите, те направиха компромис, ние също направихме по някои точки компромис, но поставихме основните си приоритети в програмата за управление и чак тогава, когато съгласувахме двете програми, тогава седнахме да подпишем коалиционно споразумение с ГЕРБ. А не както беше преди това с реформаторите. Дайте първо да направим на коалиционно споразумение и после ще им как Да разпределим управля... министерските места. Да, да после разпределим да ми... местата и след това ще управляваме. да се спомням... Вие сега ми припомняте, че едни от най-неприятните въпроси и те първите въпроси, след като подписахме коалиционното споразумение, беше, ма как сега разпределихте ли се министерските места? Ми? Как да се разпределим министерските места, като ни току-що бяхме подписали фактически споразумение, с което съгласувахме програмите. Помня, вие го съгласувахте ги повече от месец тогава. Имаше и доста спорове. Ето, четири години по-късно, аз а, с а, чиста съвест мога да се изправя пред нашите избиратели да кажа, ние не сме участвали в коалицията, за да вземем някакви ръководни места в изпълнителната власт. Защото някой веднага ще каже, да, ма вие бяхте вице-премьер. Да, аз бях вице без министерство. И в кабинета на вице Валерий Симеонов работиха 8 човек. 8 човек. Какво ще направиш с 8 човека? И то всеки специалист по... Един е по демография, другия по економика, нали? третия а, по а, социална дейност, четвъртия по медицина. 8 човека с 8 човека участи ли това в изпълнителната власт? На мене не ми беше предоставено министерство, лошо няма в това. И до последно, буквално до преди половин година, ние нямахме Националния фронт за спасение на България, нямаше участие във властта с министерство. Аз искам дебело да го подчертая и да, и да го припомня на всички тези, които а, са недоволни, които ни критикуват, които ни плюят и така нататък. Но въпреки всичко аз не се, не се измъквам, така да се каже, от това, че сме участвали в изпълнителната власт, защото независимо, че нямахме министерство, ние успяхме да прокараме нашите основни задачи и да ги реализираме. Така че, какво ще стане в следващото народно събрание, аз не мога да гадая господин Иванов защото не знае каква ще бъде конфигурацията. Дали ще се обединим с ГЕРБ? В смисъл, дали ще направим коалиция? да няма да направим? Това пък е въпрос на програма. Пак ще седнем, пак ще си изкараме програмите, пак ще опитаме да направим програма за управление, ще съгласуваме тази програма и чак тогава ще излезем пред хората и ще кажем, ние направихме коалиция, но в името на първо доходи, второ економика, трето здравеопазване, така, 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 така. Това е нашия модел на коалиране. Конкретен въпрос тогава. С кого не бихте се коалирали в никакъв случай? Не бихме се коалирали с а, етнически партии. В случая а, дебело искам да подчертая, че никога никой не може да очаква каквито да било коалиране или съвмест действия с ДПС. Тя ДПС не е етническа партия. Тя е бизнес партия. Тя е а, мафиотска партия. Защото много отдавна вече те се разделиха с етническия и верския модел, тъй като ако отидете в 80-те... Паразитират тариони, се още върху него. Паразитират обаче, идете в смесените райони да видите каква подкрепа има ДПС сред турско говорящите. Нищо общо няма с подкрепата, която имаха 90-та година. Uh, Нищо общо. Е, Прекалено да. много хора се изпатиха от тях. Хора говорят от техния електорат. Не случайно ДПС много агресивно навлезе в градовете с големи цигански общности. И оттам вади големия си резултат. Вие имате, доколкото ми е известно, родова връзка, взимане дани с Северо-Запада Северо на България. Йо, да. Знаете, че там са едни от най-високите резултати да, на знам, ДПС. Да. И... Знаме и как ги постигат, но и вие знаете. <сък> и знаете, че там няма нито един турчен, нито един турско говоряш, <сък> нито един. И въпреки всичко резултатите, как става така най-високи? Прес... Хваща се тарторите, плаща То, се, търтурите. обещава се и така нататък. Така че да с е партията, с която няма да се коалираме, това е ДПС. А, никакво желание нямаме за коалиране с БСП защото тя е на едни не ляво-либерални позиции, а ние сме определено като представители на бизнеса дясноцентрски, на дясно позиции. Казвате, нямате желание, но като че оставяте някаква вратичка все пак? Ние не оставям някаква вратичка, никаква не вратичка не оставям. А ако се стигне до този абсурд, примерно, да не може да се формира управление, говоря на, на приказка, на теория, като очакване. Ако, примерно, се а, получи коалиция между ГЕРБ и БСП, не мога да ви дам отговор дали ще се присъединим или, или, ще ги оставим. Като че ли за нас е по-добре обаче това. Защото ще ни даде възможност все пак да, да контролираме тази мега коалиция. И благодаря ви за това участие, господин Симеонов. Те първа ще започва предизвърната кампания. Ще имате възможности програмата да... Елементи от програмата да развивате и вие от НФСБ, и воля на господин Марешки. А и да направите по-пълнен отчет на това, което успяхте да направите през този 4 годишен мандат и това, което не успяхте да направите, което остана. Чувствате се поканен отново в това студио. Напоследък много рядко не посещавате, не харесвате май телевизия. Да, не, просто ангажиментите Шегувам се че... и зрителите разбраха, а, да. Знаете, че... че няма как да не харесвам телевизия скат. <laughs> телевизия скат е мое дете. Те е част от моето семейство. Няма как да не харесвам. Валери Симонов, председател на Сонове фронт за спасение на България, заместник председател на Народното събрание за дискусионно студио на телевизия скат.